Маркетинг план на Coral Club Club. Ти започваш своят път на партньор в Coral Club. Сега си общество от самишленици, които, избирайки продуктите на компанията, избират промяна към по-добро. Coral Club – място, където ще срещнеш хора, които споделят ценности за здраве, красота и развитие. Основа на бизнеса е любов към продукта и разбиране за неговата ценност. Избери своят формат. Първа стратегия за сътрудничество потребител. Стани член на клуба. Купувай продукти на клубна цена с отстъпка 20% от клиентската на сайта на компанията или в офис продажби. За целта трябва просто да се регистрираш, като посочиш клубният номер или телефона на този, който ти е препоръчал Coral Club. След регистрацията ще имаш личен кабинет на сайта на компанията, референтен линк за включване на нови партньори, обучение в Coral Business Academy, подкрепа от наставници и партньори, участие в ярки събития на Coral Club, да споделяш информация за продуктите и възможностите в компанията е изгодно. Препоръчвайки продуктите, ти получаваш 5% от покупките на човека, който се е регистрирал чрез твоят референтен линк. Когато изпълни условията за директорски ранг, потребителят с ранг директор ще получи бонуси за този ранг съгласно маркетинг плана на Coral Club. За тях ще разкажем по-нататък. Втора стратегия за сътрудничество – дистрибутор. Отделяйки няколко часа в седмицата дистрибуторска дейност, дистрибуторите в Coral Club получават допълнителен доход. И това е възможност да се занимаваш с нещо любимо, да укрепиш здравето си и да повишиш благополучието си. Успешното развитие на собствена структура и професионален подход към дистрибуторската дейност дават възможност на всеки дистрибутор да стане бизнес партньор на компанията. А това вече са максимални възможности за изграждане на собствен бизнес в партньорство с международна компания. Маркетинг план – система за възнаграждение на партньора за неговата дейност, разпространяване на продуктите, развитие на екипа, обучение на партньори. Това е отличен инструмент за планиране на твоя доход, поставяне на цели и оценка на ефективността на действията. За дистрибуторите и партньорите в маркетинг плана на Coral Club са предвидени бонуси и привилегии. Първи бонус – бонус от личния и груповия стокооборот. Това е процент от твоите лични покупки и покупките на членовете на клуба от твоята структура. Екстра бонус. Това е допълнителната премия за 50 УЕ за групов обем 750 и повече точки за дистрибутори от директорските групи. За дистрибуторите от сребърен директор до звезден мастер е достъпен бонус от поколенията. За най-опитните лидери на компанията, мастерите, започва да работи следващото ниво на възнаграждение – бонус безкрайност. Той сам представлява от 1% до 5% от груповия обем, независимо от броя на поколенията в твоята структура. За мастерите, компанията е подготвила и бонус привилегии, автобонус и бонус недвижимост. Когато изпълни условията за участие в програмата, мастерите стават собственици на брандиран автомобил или подобряват условията, при които живеят, придобиват нов имот, строят къща. Още една бонусна програма е предвидена за партньорите – мастери в Coral Club – мастерска ваканция. Това е ексклузивно пътешествие мечта. Най-интересните държави, VIP обслужване, най-добрите хотели, персонални екскурзионни маршрути и всичко това е подарък от компанията за мастерите, които са изпълнили условията за квалификация, развиват екипа си, демонстрират прогресивен растеж на бизнеса. Интересно ли ти е доколко са постижими целите ти, ако ги реализираш заедно с Coral Club? Направи 4 стъпки към постигане на твоите цели. Първа, определи бонуса, който искаш да получаваш. Втора, изчисли стокооборота, който трябва да се реализира, за да се получи желаният от теб бонус. Ако има стокооборот, ще има и бонуси. Трета, определи ранг. За да се постигне успех, трябва да се изчисли и планира желаното съотношение между ранг и стокооборот. Четвърта, планирай времето, за което би желал да постигнеш целта си. И така, бонус стокооборот, ранг време. Отчитайки тези фактори заедно с наставника си, състави план за действие, планирай своето обучение и усвояването на дистрибуторски навици за привличане на нови потребители и партньори, участие в събития на структурата и на компанията. И действай! Готов ли си да започнеш? Първо, ще определим базов ранг. Това е твоята първа цел, степента, от която ще започнеш да получаваш бонуси. В Coral Club това е ранг директор. И постигането на всички други рангове зависи само от това колко клонки и колко поколения директори имаш в структурата си. В Coral Club изискването за базовия ранг е 500 точки, което е 750 УЕ. За да изпълниш това условие, е достатъчно да купуваш продукти на Coral Club за себе си, плюс 7 до 10 партньора, които купуват продукти по твоя препоръка. Да намериш такива хора и да им предложиш да станат потребители е много просто. Твоят резултат по здравето и отличните продукти на компанията работят за теб.
В маркетинга на Coral Club съществува понятието ниво. Всички членове на клуба, които са в твоята структура, се позиционират по реда на тяхното включване. Тези, които си поканил лично, са твоето първо ниво, твоята първа линия. Тези, които са поканени от членове на клуба, от твоята първа линия, са твоя втора линия, второ ниво. И така нататък. Например, в твоето първо ниво има потребители, премиум потребител и асистент. Това са членове на твоята структура и техните лични обеми влизат в твоя групов обем. Те, от своя страна, също канят в Coral Club свои познати и получават бонус за препоръка. Твоята структура расте и твоят групов обем. Групов обем 500 и повече точки, от които поне 50 за твои лични покупки, това е ранг директор. От своят личен обем ще получиш 25%. От личния обем на потребителите от първо ниво също 25%. От личният обем на премиум потребителите и асистентите от първо ниво 15%. От личният обем на потребителите от второ и следващи нива 20%. От личният обем на премиум потребителите и асистентите от второ и следващи нива 10%. От груповият обем 500 точки ще получиш 125 UE. Когато твоят групов обем достигне 750 точки, ще получиш допълнително екстра бонус 50 UE. И общо твоят доход ще бъде около 200 UE. Това вече е добър бонус за начало. И най-важното, това може да бъде дублирано. Ако сам си го направил, и твоите партньори ще постигнат първата базова квалификация и ще получат бонуси от Coral Club. Даже тези партньори, които просто купуват продукти за себе си и своите семейства, могат да изпълнят такъв обем. И това не само е достъпно, а ще позволи да си заплащат продуктите на компанията с бонусите и значително да се направи икономия в семейният бюджет. И ето, един от членовете на твоята структура е постигнал квалификация и е станал директор. Сега твоят ранг е сребърен директор. Груповият обем на твоя директор ще влезе в твоят структурен обем. И тук започваш да получаваш следващият бонус. Бонус от поколенията директори, който е 10% или 75 UE. Ти получаваш и 3 различни бонуса. Бонус от груповият обем, екстра бонус, бонус от поколенията директори. Общо 275 UE. Обърни внимание, твоят ключов партньор може да се появи на всяко едно ниво. Неговият растеж, развитие и влияние върху твоят бонус зависят не от това кога е дошъл той в компанията и кой го е поканил, а от вашите съвместни активни действия. Ти си пряко заинтересован от развитието на всеки член от твоята структура. Техният растеж, повишаване на ранга е растеж на твоят ранг и стокооборот. И без значение на кое ниво се намира твоят нов директор, той ще бъде от твоето първо поколение директори. Така работи ефектът на динамичната компресия, предимството на маркетинг плана на Coral Club, което позволява да не се обвързва изпълнението на квалификация за ранг към броя на квалифицираните дистрибутори от първо ниво. Следващият ранг е златен директор. Помогни на още един партньор да стане директор и научи своя първи директор как да направи същото. На този етап вече имаш 3 директори в 2 директорски клонки. Твоят структурен обем е 3000 точки. И твоят общ бонус ще бъде 410 UE. Това е постижимо за 4-5 месеца активна дейност. Следващият ранг е изумруден директор. Продължавай да привличаш партньори, да развиваш навиците на своите директори и ще имаш вече 3 директорски клонки и 3 поколения директори. Структурният обем от поколенията ще бъде около 6000 точки. Това ниво реално може да бъде постигнато за 5-6 месеца. В нашия пример, общият ще бъде повече от 640 UE. Следващият ранг е брилянтов директор. Вече имаш 3-4 клонки и до 15 директора в достижими поколения. Броят на потребителите в твоята структура е вече повече от 100 човека. За да се развива в бизнеса ти равномерно, е много важно грамотно да разпределяш силите си и да помагаш, подкрепяш и развиваш всеки партньор. Ние сме въвели понятие балансиран структурен обем от поколенията директори или СОП с звездичка. Това е допълнително условие за баланс на точките между клонките, което определя устойчивостта на твоята структура. Ще дадем пример. За ранг брилянтов директор, твоят балансиран СОП трябва да бъде 6500 точки, твоят групов обем 750 точки, групов обем на директора 750 точки, структурен обем на сребърния директор 1750 точки. Златен директор, твоята силна клонка, неговият групов обем и общият групов обем на неговите директори в достижими поколения дава най-много точки. Обърни внимание, във всички клонки, с изключение на силната, трябва да има не по-малко от половината от необходимия СОП. Балансът между обемите на силната клонка и останалите клонки е постигнат. Ти си изпълнил квалификация за ранг брилянтов директор.
Но възможностите за получаване на бонуси не се ограничават с минимума. И в нашия пример, брилянтовият директор е с СОП с звездичка 12 000. Неговият бонус е повече от 1000 УЕ. Този резултат може да бъде постигнат за 7-8 месеца. Само от теб зависи какъв бонус ще получаваш. Постави си цел, увеличавай структурния обем и получавай максимално възнаграждение. Обърни внимание, твоите партньори също печелят пари. Те получават възнаграждение за своите действия и това дава стабилност на цялата ти структура. От Rank Master започва нов етап в твоята история на успеха. В структурата ти има 4 клонки и повече от 16 директора. На практика това са клонките на твоите директори. Това са твоите партньори. Те са постигнали вече значителни резултати и продължават да се движат напред. От Rank Master започваш да получаваш нов бонус – бонус безкрайност. Виж таблицата. С растежа на мастерския ранг расте и процентът на бонуса. Бонусът на мастера е 1% и се изплаща от безкрайен брой поколения. За мастери, чието СОП със звездичка е 20 000 и повече точки, компанията е подготвила бонус привилегия, автобонус или бонус недвижимост. При изпълнение на специална квалификация, мастерът бива поканен на мастерска ваканция. Мастер 20 000 точки е постижение, което наистина променя начина на живот. Този ранг може да бъде постигнат още през първата година на упорита работа. Само една година упоритост и активни действия и твоят живот и животът на твоите близки вече няма да е същият. В нашия пример, общият бонус на мастера ще бъде повече от 2000 УЕ. Следващият ранг е сребърен мастер. Имаш повече от 24 директора в достижими поколения, 4 директорски клонки, една от които е мастерска. Имаш мастер в екипа. Успял си да помогнеш на своя партньор да постигне ранг мастер и това от своя страна е помогнало на теб да станеш сребърен мастер. Твоя бонус е около 4000 УЕ. Нова кола, невероятна ваканция. Ако мастер от твоята структура е станал мастер с 20 000 точки, той също ще участва в мастерската ваканция. Твоят мастер ще пътува заедно с теб. И ти вече знаеш точно как да помогнеш на другите си партньори да преминат по този път и да покрият мастерската квалификация. Следващият ранг е двоен сребърен мастер. 4 директорски клонки, 2 от които мастерски. Твоят бонус вече е повече от 5-6 хиляди УЕ. В структурата растат нови лидери и новите партньори постигат мастерски рангове. И ти вече си златен мастер. Имаш вече 3 и повече мастерски клонки, а това са твоите най-надежни партньори, амбициозни лидери, които разширяват границите на своят бизнес, развиват своя екип, откривайки възможности пред новите дистрибутори. Сега на мастерската ваканция сте 4. Твоят бизнес разширява хоризонтите на твоите възможности, ти си лидер на екип от самишленици и партньори, ти организираш събития на структурата и си лектор на най-ярките събития на компанията. И твоят растеж не е ограничен от нищо. Очаквате още 2 ранга – платинов мастер и звезден мастер. А всичко започва с първата стъпка, с базовия ранг – директор в Coral Club. Да се върнем към ефекта на динамична компресия, който позволява да се изчислят бонусите на дистрибуторите по максимално изгоден за тях сценарий. Ние вече казахме, че същността на динамичната компресия е в това, че всички групови обеми на неквалифициралите се директори в структурата надолу влизат в груповия обем на най-близко стоящият квалифициращ се директор в структурата нагоре. Да разгледаме примера за мастер. Имаш 20 директора в 8 поколения. За да изпълниш квалификацията за ранг мастер, трябва в 6 достижими поколения и директори, минимум 16 от тях да са покрили квалификацията. И бонус от поколенията ще получиш от 1 до 6 поколения директори. Да предположим, че в отчетния месец директори от 2, 4 и 6 поколение не са се квалифицирали. Благодарение на ефекта на динамичната компресия, обемите на неквалифициралите се директори се включват в групите на висшестоящите директори и процентите на твоят бонус от поколенията се увеличават. Присъединили са се не само обемите, но и квалифициралите се директори са се качили с едно поколение нагоре. Сега в твоята структура има 16 директора в 6 достижими поколения. Квалификацията за ранг мастер е изпълнена. Благодарение на динамичната компресия, структурата е оптимизирана и бонусите са се увеличили. Тези правила на маркетинг плана на Coral Club надежно защитават твоя ранг, бонуси и прозрачността в твоята структура. На каквото и фактическо ниво да се намира перспективният партньор, ефектът на динамична компресия го приближава към теб, осигурявайки максимално изгодно взаимодействие. И така, маркетинг планът на Coral Club е балансиран, ефективен, динамичен и лесен за дублиране. Той дава възможност на всеки да започне свой собствен бизнес в отработена бизнес система и да бъде успешен в нея. Имаш желание да разбереш повече, да вникнеш в дълбочина?
Задавай въпроси на своя наставник. Това е първият човек, който е максимално заинтересован от твоя успех и премини обучение в нашата бизнес академия. Вярата в компания Coral Club и ефективността на нейната продуктова концепция, ефективността на действията и работата в екип с наставниците и партньорите ще ти помогнат да постигнеш целите си. Действай и бъди успешен с Coral Club.